Извинявайте, вие къде? Аз влизам в къщата на Big Brother All Stars. Кой ви е поканил? Как кой ме е поканил? След като съм тук, значи някой ме е поканил. Що за въпрос? И как така някой? Вижте, хората работят тук. Вие идвате да пречите. Не, не идвам да преча. Идвам да остана. Има... Ма, моля ви. Господине, не се прави така, моля ви. Не пуснете. Ще извикам охраната. Как мислиш, че съм влязал? Ще извикам охраната. Вчера казахте, че съм се опитал да открадна жица. Еми, не знам какво сте се опитали да направите, там детството ще се каже дума. Напуснете, господине. Не ме спирайте, искам да... Аз напуснете искам моментално. Не, искам да вляза в къщата. Искам да живея тук с всички. Марш. Искам виж, да хората живея. Работят тук. Аз сега почвам да им помагам на хората, така че въобще не ме занимавайте. Аз си оставам в Мост Лондон. Ти влез пък, ще виж какво ще стане. Събирай се прашлянки. Абе, представ, какво искате? Снимаме ли, господари на ефира? Ще ми пратите. Чувствайте, господари на ефира, махнете се от тук, казах ви. Аз си оставам в къщата. Не ви е мястото тук, господине, на последните къщата. А къде ми е мястото? Факултета ли ми е мястото? Ние, вие се знаете, явно е там. Циганската махла. Чупка. Не, няма чупка. Хайде, махни се. Ще извикам Рачков. Чудесно! Извикайте, ако искате и... Ма махни се, бе! Бати навлека! Абе, няма да се махам! Махни се, бе, навлека! Оставам си във къща и въобще не ме интересува. Тука за две безплатни менюта! Ама защо ходите след мене? Напуснете! Ама вие да не сте Big Brother, че ще ми кажете? Напуснете къщата ви кажа, говори Big Brother, моля му! Хайде, марш от тук! Марш от тук! Обадите се, но яма оставете на мира! Чупка! Но махни се, ти казах, бе! Абе, наглед! Няма да врата от тук! Изчезни, бе! Няма да врата от тук!